Една година лишаване от свобода при първоначален строг режим ще изтърпява Дон Чупън на 64 години за измама. Той е признат за виновен в това, че на 15 март тази година в Стара Загора, като извършител, след предварителен сговор с лице с неустановена самоличност, с цел да набави за себе си имотна облага, е поддържал у Старозагорка заблуждение, че е служител на здравната каса, изпратен да вземе сумата от 4900 лева, която била необходима за неотложната и спешна операция на тежко пострадалият и от пожар син. По делото е установено, че е причинил на жената имотна вреда. Дон Чупа е с взета мярка за неотклонение и задържане по стража от 24 март тази година, която не е променена до настоящият момент. Присъдата подлежи на обжалване и протестиране пред окръжен съд Стара Загора.